Здравейте, градинари! Здравейте! Днес ще ви представим 5 прекрасни начина за ускоряване на процеса на компостиране. На първо място, правете си голям компостер. Огромна купчина. Значи, колкото е по-голяма една купчина, толкова процеса на компостиране се ускорява. 1 кубичен метър или повече. Малките купчинки не ви вършат никаква работа. Пресъхват по-бързо и изстиват по-бързо. Относно температурата след малко. В една голяма купчина процесите, понеже може да задържа доста повече влага, и процесите започват да се развиват по-бързо. Критерий за развиването на правилните процеси в тази купчина е температурата. Имайте предвид, че на микроорганизмите, за да почнат да работят и да разграждат вашите органични отпадъци, им трябва някаква температура. На практика под, да речем, 30 градуса температура плюс, те въобще не могат да отчетат, че трябва да започнат да работят. В една огромна купчина компостна температурата се вдига неимоверно много. Тоест, задържа се малко по-висока, те започват да работят микроорганизмите и още повече да вдигат температурата. Ако купчината е сформирана правилно, с правилните количества, за които ще ви кажа след малко, сух материал, органичен и зелен органичен материал, и достатъчно въздух, и достатъчно влага, температурата в един компостер под въздействието на работа на микроорганизмите може да се вдигне неимоверно много. Нашия компостер вчера е преобърнат, за преобръщането след малко ще ви кажа, умешан е правилно, намокран е правилно. В момента навънка, тук вижда ли се между другото? Да. Колко градуса показва? Чакай, че съм без очилата. Добре. Към 30 наближава. 25 градуса температура на въздуха в момента. Погледнете какво се случва сега тук. Забиваме така и започва да се вдига. Значи вътре... Да, процесите в момента са изключително напреднали. Я да видим доколко ще дигне, много ми любопитно. 60 градуса, това е чудесно и продължава нагоре. Ето, това е един много добре подготвен компостер, имайте го предвид. Мерете си температурата, наистина под 50 градуса не бива да пада, 70 градуса е просто прекрасно. Почти я достигнахме 70 градуса. Добре, чудесно, няма да гледаме повече. Ако купчината ви е ужасно голяма, много голяма, успеете да си направите такава купчина, имайте преди, че дори може да се отоплявате от нея. При правилното разбъркване и такова, тя да дига достатъчно висока температура. Ако все още не е лято и имате някакви по-хладни нощи и дни, примерно, може да си сложите ето такива кашони от примерно двете страни на компостера, както и при нас. Когато сложих този кашон, температурата в компостера се дигна с около 15 градуса. Наистина. Помага. Сега лятото това нещо, дори няма да го махам. Това ще бъде разядано от всичките бактерии, които работят вътре. Втория начин за ускоряване на процеса на компостиране е да го поддържаме с правилните съставки. Това е изсъхнал материал и пресен материал. Горе-долу правилното съотношение е 2 части изсъхнал материал, 1 част пресен материал. Но дори да е повече пресния материал, както сега в сезона през лятото, това не пречи. Отново си работи. Ако имате само сух материал в компостера, той ще се компостира много бавно и никога няма да вдигне температурата. Ако имате само зелен материал в компостера, той ще се компостира абсолютно сигурно и температурата ще се дигне само с зелен материал. Въпросът е такъв, че зелен материал осигурява азот на бактериите, а на тях им трябва азот, за да разградат въглерода, който е в сухия материал. Ако имате само зелен материал, започва да мирише много лошо. В предния клип, предното видео, когато говорих за компостера, ви казах, че само зеления материал или многото зелен материал издава миризма на амоняк. На амоняк, което не е вярно, просто така прочетах, че въобще не е вярно, освен ако амоняка не мирише на носорога в зоологическата градина. Миризмата само с зелен материал е ужасяваща, повярвайте ми. Да, вярно е това. Номер 3.
влажност и въздух. Този компостер, когато започне да работи, както видяхте, вдига температурата много високо. Той започва и да пресъхва. Когато пресъхне и го оставите, примерно, опитайте се една седмица да не го мокрите, такъв компостер работиш, когато отидете да го погледнете след това, температурата ще му бъде около 40 градуса. Тоест процесите ще са спряли много силно. Когато го намокрите хубаво с вода, компостера, когато го мокрите хубаво с вода, на следващия ден температурата ще се вдигне отново. Имайте предвид, че когато го мокрите, той започва да сляга. Например, вчера прехвърлих компоста от този празен компостер в този, прехвърлих компоста, намокрих го, защото беше изсъхнал. Наистина пресъхва, нямате си на представа за една седмица липса на вода, колко силно изсъхва. Прехвърлих го тук, намокрих го, когато го прехвърлих, той беше ето до тук. Значи, когато намокрих го, температурата още му беше 40 градуса, днес вече е почти 70 градуса и той е спаднал поне с 40 см. Следващата седмица пак ще го прехвърля в другия компостер. Това е заради въздуха. Поради тази причина си имаме няколко компостера. Всяка седмица си хващам материала от пълния компостер и го прехвърлям в материала с празния компостер, за да може да глътне малко въздух. Микроорганизмите и бактериите, които работят за вашия компост, не могат да работят без въздух, както не могат да работят и без вода. Като съвет номер 4 за ускоряване на процеса на компоста ще ви кажа следното. Слагайте в компостера материалите колкото може по-ситно смляни. Ето ви сега един пример. Моята коса, която е такъв тип тример, реже тревата ето по този начин. На съседите обаче, които ползват друг тип косачка, реже тревата ето по този начин. Разликата установих, че ако хвърля само тази трева и само тази трева, около 3-4 пъти по-бавно започва компостирането на тази трева, отколкото на тази. 3-4 пъти. Също така, тази трева, ако я хвърля отгоре, тя първо ще изсъхне и тогава ще започне да се компостира, докато тази направо ще започне да се компостира. Ето ви тук, ето ви един пример на хвърлена такава трева миналата седмица. Това всъщност, тази трева, вече все още не я считаме за сух материал. Тази трева все още е зелен материал, просто е загубил водата от себе си. Така че да не ви притеснява, че хвърляте тази трева, която сте окосили преди една седмица или тя е изсъхнала, това е зелен материал. Така че по-малките парчета от материалите, които хвърляте, ви ускоряват компостирането. Има продуктово позициониране. И сега най-важното, номер 5. Всъщност номер 5 няма. Номер 5 ще бъдат общи приказки относно компостирането. Какво може да слагате в него и какво не може да слагате. Всъщност, да се стигнали до това видео, много добре сте наясно какво да слагате в компостера и какво да не слагате. Растителни материали, отпадъци от кухнята, без месо, без хляб, без млечни продукти. Може да слагате кафе. Тук помолихме, нали, едни приятели с кафене и ми дават такова кафенце, втора цетка, не става, добре. Това нещо, микроорганизмите в компостера се чувстват прекрасно, като им добавяте кафе. Кафето всъщност се смята за зелен материал, не за кафяв. Така че може да го добавяте постоянно. Ако по някаква причина компостера ви е твърде мокър, невероятно мокър и вие не искате да е мокър и няма как да го изсушите, нали, освен да го преобърнете, спокойно може да добавяте ето такива неща. Хартии накъсани кашони. Това чувствително така ще, без найлончетата, разбира се, няма се компостират не за друго, после ще ги извадите. Когато си нахвърляте такива неща и умешате компоста с тях, влажността със сигурност пада. Но едва ли ще имате проблем с висока влажност, по-скоро обратното. Смесвайте си добре нещата.
в компостера. Не ги правете на дебели слоеве. Може да ги направите на тънки слоеве или да ги умешате най-хубаво. Не ги оставите ето по този начин. Например, ето тази копчина трева. След една седмица тя ще се компостира, ще е спаднала горе-долу на 5 см, обаче ще мирише ужасно и става една такава супер лигава. Ако в момента умешам в стария компост и работещия, тогава нещата ще бъдат много по-добре. При правилна работа на компоста, след 3-4 месеца той може да бъде почти готов или съвсем готов за нанасяне в лехите. Да. Но трябва да му обръщате внимание наистина всеки ден. Трябва да му мерите температурата. Ако нещо не е наред, падне под 60 градуса, да го преобърнете, да го намокрите, да добавите зелено, да добавите кафяво. И така нещата ще станат по-бързо. Иначе 8 месеца, 10 месеца, може би за до година. Пак ще се компостира малко по-бавно. Но ако всеки ден го разбъркате, ако всеки ден го, може би на 2 дена, може би на 3 дена, поведнъж и го мокрите, нещата ще станат доста по-бързо. И това беше от нас за днес за компоста. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре. Абонирайте се за канала ни. Споделете с приятели. И до нови срещи. До нови срещи. Бъдете здрави.